Здравейте, аз съм Иван, това е Васко, ние сме от Данслот. Повода да гостуваме в предаването е да обявим така дългоочакваното излизане на нашия първи албум. Албумът ще се казва God is War. Съдържа 7 песни. Отнени близо някъде около 2 години да го завършим. Мога да кажа, че цялата група сме изключително доволни от това, което постигнахме на този етап. Както Иван каза, албумът съдържа 7 парчета. Той ще се представлява ето така. И неговото име ще бъде God is War. Бандата реши да се казва по този начин, защото едно от нашите парчета God is War така придоби голяма популярност сред нашите слушатели и фенове, и ние смятаме, че това е добро заглавие за този албум. Според нас албумът стана доста добре, ние сме удовлетворени от крайният резултат. За тези 2 години това са все пак това ни е първият албум и смятам, че това е едно начало и ще бъде интересно да проследите какво ще се случи след това. След като избрахме заглавието на албума, искахме да пресъздадем по-добре нещата и търсихме доста дълго време някакъв визуален израз на тази тема за God is War. И решихме да снимаме един патрон с трите основни символа на трите религии, които в днешно време така най-брутално се конфронтират, а именно мюсюлманството, юдеизма и християнството. На обложката много добре се виждат, примерно, броеницата и еврейската звезда и кръста. Идеята на обложката всъщност е точно връждата на тези религии. Патрона символизира. Това естествено е така някакво продължение от самата песен God is War, вътре в текста. Точно това сме искали да покажем, нали? Всички конфликти, войната между тези религии, между хората, които изпадат в някакъв брутален фанатизъм, просто да доказват на другия, че са по-различни и не можейки да приемат, че може да има и различни хора. На 23 юни в клуб The Box ще бъде представен официално албума. Там ще изфириме всичките наши парчета, ще можете да си го закупите и силно се надявам да ви хареса. Албумът също така ще се продава в специализираните магазини за алтернативна и рок музика. Може да си го поръчате и на страницата на Facebook, но за нас голямо признание ще бъде, когато той се купи лично от нас на сцената. Много ще бъдем доволни на фенове, които за първи път ни чуят на сцена и оценят това нещо и си го закупат точно заради това, защото са ни харесали. Аз смятам, че това е най-големият успех за един музикант да бъде чут и оценен по този начин. Говорейки за концерти, след 23-ти смятаме да промотираме албума в цяла България. Можете да разберете точните дати в нашата страница на Facebook и ще се радваме да ви видим там на място. И отново искам да напомня и да поканя всички на официалната промоция на 23 юни в Club The Box, където ще представим дебютния си албум. Чакаме и всички да дойдете.